Хора, готово е. Ей сега всеки момент ще си включи това. Между другото. Той защо не се включи от друг телефон? Изключи се и толкова. Сложихме се сала. Вода няма в къщата, както казах. Защо не ти бъде въпросите? Дадохме салама, който ще печем и салам ще печем. Спри! Ето тук ще пием вода, отивам да напълним. Какво ще излезеш тук, не? Не идея! Не идея ти Имаме и месо. Ето ти да изпълним вода. Бе, не изпълни вода от джинията, бе, луна е си! Майко мила. Нарязвам ги и така хора на малко печенце, докато нашия омлет се пече. Влизам с салам, с крем бриж пробвах, но с този салам изобщо не пробвах. Сега ще пробвам за първи път хора. Всяко нещо си има първи път хора. Всяко нещо. Как беше хора? Ето така. Сега ще направим таратор. Имам половин крастеца. Блеца, хора! Излезе вън вратата. Така хора, ние ще нарязвам сега крастевцето. Хора, много яко стана. Казвате, че яко ще стане. Аз пробвах. Аз не пробвах. Ето вижте. Хора, само го вижте. Сега ще го извадим. Хора, толкова изгладихме го. Сега е време за саламчето да го изпечем. Дълго. Пали ли? Толкова е вкусно. Много хубаво. Слагам салама да се изпече за малко. А междувременно аз ще направя таратор. Искат. Хубаво. Хора, днес съм готвач. Готвач. Ами тези два ще направи. Не, един таратор ще направя. Има на раз. Змея. Да. И те ще вземеш На на